Здравейте! Днес ще ви представим нашата входна врата за къща, която е на полския производител Arcado, на които ние сме официален дистрибутор за България. Тя може да бъде произведена в различни размери, различни височини, както виждате, може да се добавя и витраж в различни ширини, както и на височина може да бъде самият витраж. Цветовете могат да бъдат най-различни, като те са сходни с цветовете на дограмите. Стъклата могат да бъдат най-разнообразни, като виждате тук е с черен панел, също така може да бъде с сребрист. Самия панел може да бъде по-голям, може да бъде вляво-вдясно или с две думи казано конфигурирано по ваш избор. Дръжката тук е стандартна, която виждате. Също така може да бъде произведена с така наречената дръбна дръжка, която се нарича като наименование при нас Антаба. Самата врата, както виждате, е многоточкова, с многоточково заключване. Също така може да бъде произведена и с горно заключване. Състава на самата врата, както може да видите на самия разрез, е от специална строителна полиуретанова пяна. Всяка рамката на вратата е, както също се вижда от самият разрез, е дървен. Касата може да бъде алуминиеви и стоманени, като алуминиевите са с различна токопроводимост, според зависи дебелината на самата врата. Предимството на нашата врата, че тя може да бъде произведена на размер на сантиметър до 2,45, като освен тази височина може да бъде допълнена и с различни размери витражи или остъкления, така казано. В ширина по същия начин може да има остъкление както вляво, така и вдясно, или едностранно, или вляво, или вдясно. Това вече е избор на клиента, както желая да бъде изпълнен.